Това е борсовата информация на AgroTV. Аз съм Георги Коситасев. Здравейте! След като в петък повечето контракти в Чикаго и Париж отчетоха повишаване на цените, новата работна седмица започна с отрицателни резултати. До 12 часа в понеделник парижката пшеница записа минус 7,5 евро до 373,75 за тон, а царевицата загуби 8,75 евро до 330 евро за тон. В предборсовата търговия в Чикаго до обяд в понеделник хлебното зърно от майските доставки поевтиня с 29 цента и четвърт до 10,73 долара за бушел, а при царевицата има спад с 9 цента и четвърт до 744,75 за бушел. Овесът от своя страна поскъпна с 10 цента и 3 четвърти до 748,75 за бушел, а оризът записа минус 2 цента до 16 долара и 23 цента за 50 кг. Основните продукти от маслодайния комплекс са на загуба, както в Чикаго, така и във френската столица. Там рапицата поевтиня с 6,75 евро до 962,50 за тон, а отвъд океана соята загуби 12 цента и 3 четвърти до 1697,50 за бушел. Американското соево брашно също стана на червено, записвайки минус 2 долара и 90 цента до 485 долара за тон, а соевото масло поевтиня с 64 цента до 74 долара и 11 цента за фунт. Както споменахме в началото, в петък и двете борси бяха на зелено, с изключение на рапицата край Сена. Пшеницата в Чикаго приключи деня с плюс 16 цента и половина до 1102,25 за бушел, като с това увеличи седмичната си печалба до 38 цента и половина. При курс на еврото от 1 долар и 9 цента петъчната цена е равна на 369 евро и 95 цента за тон. В Париж майското хлебно зърно добави 4 евро и 75 цента, достигайки до 381 евро и 25 цента за тон, като при близо 14 000 сделки бяха изтъргувани 687 000 тона. Седмица по-рано този контракт струваше 361 евро и 75 цента за тон. Цената на американската царевица се покачи с 5 цента и 3 четвърти до 7 долара и 54 за бушел, т.е. 271 евро и 18 цента за тон. Предишният петък бушел царевица струваше 741,75 цента. На плюс за седмицата беше и европейската царевица, която в петък поскъпна с 5 евро и 75 цента до 338,75 евро за тон. Равносметката показва плюс 14 евро и 25 цента. С 19 цента и половина до 1710,25 за бушел се вдигна цената на соята отвъд океана. Това са 574 евро и 2 цента за тон, а седмичният резултат е плюс 42,25 цента. Само европейската рапица се откъсна от общия тренд, губейки в петък 8 евро и 75 цента до 969,25 за, тон. Така седмичната и печалба намаля до 31,50 евро. Това беше всичко от борсовата ни информация. Останете с нас!